Скъпи приятели, отиваме на театър. Драги зрители, най-учтиво ви молим да изключите мобилните си телефони и да настроите електоралните си нагласи. Пренасяме се на парламентарната сцена Сълза и смях. Под прожекторите излизат главните персонажи. Михаил Миков, за кой се? От БСП. И Димитър Лазаров от ГЕРБ. Ето господин Миков. Днес този съм постоянно тук. А така, в драматургията трябва винаги да има конфликт. Този съм постоянно тук. А конфликтът от своя страна трябва да има предистория. Имало едно време една парламентарна комисия. Господин Миков. Уважаеми господин председател, обяснете ми как на второ четене приемаме неща по принцип. Уважаеми господин, чакайте се, а ви ми дадахте думата, малко въздържание. Ще намери своето място систематично, след не, като аз не искам обяснение. Уважаеми господин Миков, след като поставите въпрос, може ли да чуете отговора? Тук персонажите вече знаят, че са обречени на доживотна връжда. Вземам тази процедура само за да кажа, че има пълно основание в това, което казва господин Анастасов. Антанасов. Миков се почувства притиснат от смъртния си враг Лазаров, но в един героичен миг ще обърне хода на събитията. Може да породи много големи проблеми. Моля ви да отмените... Лазаров, типа точно да ми суфлираш. Точно ти ви, батко. Ама точно ти ви, бе. Къси, бе. Да, колеги. Лазаров, седи тук, бе. Седи си, начина. Точно. Моля, за по-сериозно. Гледай, Зуе, гледай как рязко сменихме жанра. От героичен епос отидохме към кръчмарска свада за няма и 10 секунди. Ти знаеш кой съм аз, бе. Лазаров, типа точно да ми суфлираш. Точно ти ви, бе, батко. Ама точно ти ви, бе. Къси, бе. Да, колеги. Рачков, извиняй, но с еднолично решение пускам завеста, че ми дойде в повечко. Така ли? Еднолично решение, викаш, а? Имам да ти кажа само едно, човек. Точно ти ви, батко. Ама точно ти ви, бе. Къси, бе.